Едно същество, обичано от всички. Едно същество, създадено да бъде най-сияйната звезда на небесата. Но какво стана, когато ангелът на светлината се изправи срещу самия Създател? Изгубеният рай е историята на Луцифер, която никога не ви беше разказана. Луцифер името му означава носител на светлина. В древните текстове той е описван като най-красивия и могъщ ангел, създаден от Бога. Същество, надарено с мъдрост и сияйна красота, той беше първият от всички ангели, любимецът на небето. Но дори в сърцето на най-чистото създание може да се зароди гордост. И тази гордост щеше да стане началото на катастрофа, която промени съдбата на цялото творение. Луцифер започнал да се взира в своята собствена красота и мощ. Той започнал да поставя под съмнение позицията си под Бога. Гордостта му нараснала толкова, че започнал да вярва, че може да бъде равен на Създателя. Желанието му за власт нараснало. Той започнал да събира последователи, убедени в неговата визия за един нов ред на небето. Ангелите започнали да се разделят, лоялни на Създателя или на този, който се стремял да го свали от трона. Смелият бунт на Луцифер доведе до най-голямата война в небесата. Огромни легиони ангели се сблъскаха в епична битка. Но в крайна сметка, Божият план и воля бяха несломими. Архангел Михаил, водачът на небесната армия, се изправи срещу Луцифер в последен дуел. Луцифер беше победен. Неговото сияние угасна и той беше свален от небето. Беше изгонен заедно с ангелите, които го последваха. Падналите ангели бяха заточени в ново царство, далеч от небесната светлина Ада. Изгонен и прокълнат, Луцифер загуби своята красота и светлина. Той се превърна в това, което сега познаваме като Сатаната, противникът, врага на човечеството. Но дори и в падението си, той не се отказа от амбициите си. Сатаната започна своята битка за човешките души. От този ден нататък Луцифер е познат като врагът на Бога и човека. Той търси отмъщение, като опитва да развали съвършенството на творението чрез изкушения и измами. Историята на Луцифер е не просто за падението на един ангел. Тя е предупреждение за опасностите от гордостта и амбицията, които могат да разрушат дори най-съвършеното създание. Някога носител на светлина, сега Луцифер е символ на изгубения рай, напомняне, че дори най-високото падение може да започне с един малък акт на неподчинение. Битката между светлината и мрака не е приключила. Но може би никога няма да чуем цялата истина за изгубения рай. Абонирайте се за още скрити истории и древни тайни.